Уважаеми зрители, драги сънародници, намираме се около трапезата, където малко по-късно ще опитаме пържолите на рожденника. С гръм и трясък той отбелязва своето влизане в стаята. Намираме се пред част от гостите. Моля, кажете вашето пожелание за рожденника, ако обичате интервю. Давид, малко от наше име. Не, той малко по-късно ще се включи. Моля ви се сега. Значи рожденика да е жив и здрав, много щастлив, много обичан и много обичащ. Много обичан. Вие какво ще допълните така към това прекрасно пожелание на невероятно създание, с което споделяте любовта и чувствата си? Желам да не се отърве от здраве и да го слушат всички. Добре, добре. Вие, госпожо Балевска, какво ще кажете? Комплекс за точно да слушат. И все така обичан и все така жертвоготовен за всичките си близки и наистина да е много щастлив. Благодаря ви за което. Сега едно специално пожелание от комата. Комата какво да му пожелая? Да му пожелая да е най-вече здрав, все така готин, пълен с дух, енергия и да му желая успех, щастие, късмет. Взете всичко, което може да пожелая. Да му се сбъднат всички мечти. Да, вие... са му се сбъднали. Разбрахме. Аз доколкото разбрах, вие вече казахте вашето пожелание към нейното като допълнение, но искате ли да кажете още нещо? Пак е живот и здраве, оттам нататък всичко, което помисли и желая да стане. Да, благодаря ви за което. Я да се спрем на рожденика. Господин Коцев, може ли за секунда? Преди малко ви обясня. Тук ви пожелаха да бъдете здрав, жив, така духът ви да бъде бодър и разни други неща. Пълен е глупости, той е здрав и е жив. Пожеланието за господин Гоцев е Кажете, куме, да пие вино в тройни дози и секс в различни пози и то пожеланието само се появи 9 месеца по-късно. Ето, това е пожеланието. Да, разбирам. Това се казва пожелание, да. За изпълнението на това пожелание ще се спрем малко по-късно, но да се върнем сега към много важен човек. И вчера ти бягай за вино, бягай за вино. Уважаема госпожо Гоцева, кажете вашето пожелание към рожденника. Най-вече да ми е жив и здрав, всички останали ще се постигнем заедно. Да, благодаря за което. И сега към не по-малко важен човек от кумовете, а именно тъщата. Как ти тук при тъщата? Друга работа нямаш ли? Кажете вашето пожелание. Моето пожелание е към зет ми. Не се червя. Направо сте безмолвно усещам. Зете са известни неща. Все така да е. Все така да е. Няма да може с това. Тибетско здраве да е все така влюбен, все така да обича и да бъде обичан. И те така. И да сбъдва мечтите, надеждите, любовта и шепото на сърцето. На вас ви благодаря за пожеланието, а на вас ви благодаря за усмивката, млади господине. Така. Също много важна личност в живота на нашия рожденник. Момент. Малко по-силно, защото станете така. Да сте здрав, хора. И 9-10 месеца по-късно Again. Супер. за да може да си играят заедно. Да. Така. Я не шпионирайте. Look at me. Besame mucho, te quiero, everything. So, okay, any language we want. Така. Вие какво? Я кажете... Let's see your language. Кажете нещо на английски, пожелание за таткото. Why are you repeating myself? Te quiero mucho. What? Te quiero mucho. Espero que todo sea el mejor cumpleaños del mundo y te quiero con todo mi corazón. Балон, бе, дайте му го, бе. Mi corazón, okay. Олега! Ръбовите да скарат. Thank you. Gracias. И така. Още един човек, който държим да каже своето интервю. Млади господине, спрете за секунда, ако обичате с този балон и кажете интервю. И виждам, че вие сте представител на много важен европейски футболен тим. Знаем, че присъстват тук спортисти от всякакви националности. Кажете нещо като пожелание за рожденника. Happy birthday! Feliz cumpleaños! Честит рожден ден! Gracias, благодаря, спасибо, thank you. Вие какво ще кажете на рожденика? Have a
Честит рожден ден, така позитивен, слънчев, обичаш, те обичат от хората около тебе, да сбъдваш своите мечти и цели и всичко, което искаш в живота, да успяваш да го постигаш с така труд и усърдност. Добре, благодаря ви. А сега да видим какво прави през това време нашият рожденник. Чакам. Ти искаш да кажеш още нещо, да. I hope you have the best birthday ever. Wow. And have fun in LA. Go Belfort. Go Belfort. Have fun in LA. Thank you. Колега, вие с какво се занимавате? Слага майка, те с работа, само той го знам. Не, Аз се чул господин Балевски. Да, продължавайте. Дори си включих камерата 5 минутки да работи, за да загрее. Така трябва. Разбира се. Добре, благодаря ви. За сега толкова, малко по-късно ще се включим отново.